Слава да бъде името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, събрани сме в Твоето свято име. Молим Те да ни помилваш такива каквито сме. Приеми ни, помилвай ни, прости ни, каквото сме съгрешили. Ние съгрешаваме всеки ден, ние сме човеци, немощни, слаби, но искаме да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Благодарим Ви, че изпрати Святия Дух на земята, за да ни изобличава, за да ни насърчава, да ни утешава и да ни царява. Благодарим Ти, Души Святи, слава да бъде на името Ти, кланаме Ти се и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Слънце, то и звезди.
сняхам сладко, нічого цього, но і нам право. Готов ты да простре, и не рецепт.
Ти, с любовью,
skoro znajdeš te dojde kraj, i šte te zemlje svoja raj. Zato mi pobrže pravo ti, zemlji ćeš vreme poleti. Тия думи, Исуса Назорея мъж за свидетелство пред вас от Бога със сила, чудеса и лид, що ги Бог стори чрез Него между нас, както и сами знаете. Него по определената воля и предведение Божие предаден, вие хванахте и след като приковахте с ръце на беззаконници, го убихте. Но Бог го възкреси, като освободи от родилните болки на смъртта, понеже тя не можеше да го удържи. Защото Дови казва за него: винаги виждам пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, за да се не поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда. Защото ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще допуснеш твоя светия да биде тлени. Ти ми си дал да позная пътищата на живота. Ти ще ме изпълниш с радост пред лицето си. Мъже, братя, нека е позволено да ви кажа смело за патриарха Давида, че той и умра, и биде погребан, и гробът му е у нас и до днес. А ведейки пророк и знаеки
че Бог му беше с клетва обещал от плода на чреслата му да въздигне по плът Христа и да го постави на престола му. Предвидя и каза за възкресението на Христа, че душата му не бе оставена в пада и плътта му не видя тление. Тогава Исуса Бог възкреси, на който всички ние сме свидетели. И така, той след като биде възкресен с Божията десница и прие от Бога обещанието на Святаго Духа, изля това, що ние сега виждаме и чуваме. Защото Давид не възлезе на небето, но сам говори, рече Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, доклето турят твоите врагове от ножие на нозете ти. И тъй нека на здраво знае целият дом Израиле, че тогава Исуса, когато вие растнахте, Бог направи Господ и Христос. Като чуха това, на сърце им стана умилно и казаха на Петра и на другите апостоли. Какво да направим, мъже, братя? А Петър им рече, покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа за прошка на греховете и ще приемете дара на Святаго Духа. Защото за вас е обещанието и за вашите деца и за всички далечни, които би призвал Господ Бог наш. И с много други думи свидетелстваше и ги приканваше, думайки, спасявайте се от този опак род. И тъй, които приеха на драго сърце, думите му кръстиха се и се присъединиха към тях около 3000 души. И постоянствуха в учението на апостолите, общуването и в хлеболоменето и в молитвите. Страх обзе всички люди, защото много чудеса и личби ставаха чрез апостолите в Йерусалим. А всички вярващи бяха заедно и всичко им беше общо. Продаваха имоти и стоки и разделяха между всички, всеки му според нуждата. И всички, и всеки ден единодушно престояваха в храма и преломявайки по къщите, хранеха се с весело и чисто сърце. Като хвалиха Бога и като бяха обични на целия народ, а Господ всеки дневно прибавяше към църквата такива, които се спасяваха. Амин. Днеска е втория ден. След Петдесетница или Деня на Святия Дух. Малко се говори, малко се знае за Святия Дух. Едни го считат като едно влияние. Голяма част от Петдесетниците е като говорене на чущ език или някоя друга дарба. Но всичко това говори Святия Дух. И езици, и дарби, и целителни дарби, и влияние, и сила, и помазание. Всичко това идва от Него. За съжаление, народът ни малко знае за Святия Дух, защото и малко се проповядва. Но символа на вярата, вие знаете, че ние всички казваме, че вярваме, наричаме го Господ, животворящ Бог, покланяме се, покланяме му се и го славим наравно с Отца и Сина. И той е говорил чрез пророците, всичко това, което е говорено чрез пророците,
който е истина за Бога, е изговорено от Святия Дух. Но той продължава да говори. И днес продължава да говори чрез апостолите, чрез християните, които той си избира за негови служители. Тук има една борба, която ние не може да я кажем, че обикновено, за съжаление, както Стария Завет, както по времето на Христа, тези, които беха ръководители на църквите, на тогавашната Старозаветна църква и на днешна църква, обикновено се противат на дарбите на Святия Дух. Защото те считат, те като архиереи, те имат право на всички тия дарби и другите нямат тия права. А в действителността не е така. Нито тогава беше така, ето, нали тия са прости рибари. Какво, защо? На тях дойде Святия Духа, не дойде на фарисеите, на книжниците, на тези първосвещениците, а дойде на тия обикновени хора. Така и днес, Святия Дух си избира когото си иска, освен това писано е, Бог избира това, което е нищо. Защото много хора си мислят, че Бог избира някакви специални хора, някакви хора, които са по-различни от другите, за да може да ги употребява. Бог избира това, що е нищо. И го употребява да направи оня, който се въобразява, че е нещо, да го посрами. Бог избира слабите, за да посрами силните. За да не се възгордее и да не се похвали никой пред Господ, а да хвалиме нашия Господ. И затова каквото и да става около нас, дали некои има пророчество, дали некои има изцелителна дарба, дали некои говори език, всичко това е за слава на Бога. Всичко това го прави единният дух, казва апостол Павел, посланието към Коринтяните. Единственият дух прави абсолютно всичко това. Освен това, той също е дал служението. Той дал служението на учител, на пастир, на свещеник, на митрополит, на патриарх. Той ги разпределя тия служби и дарби. Е, понекога ги разпределя и КГБ, нали? Но тогава се разбира, че те не са от Бога. Тогава се разбира, не знам дали знаете, но така ми казаха, като бях в бившия Съветски съюз, че там е имало 7 синода. Един синод, народът напусне това село. Почва да се събират отдел. Втори синод, сменят ги до 7. И седмата църква я наричат църквата на катакомбите, която няма синод. Няма синод, има само брата и сестри. Много народ е пострадал. Димчо се занимава между другото. Той ги търси там с интернет, най-различни хора, колко са страдали, колко са мъченики, какво е ставало с тия хора, как са взимали на вярващите децата, са ги пращали такива училища, малки деца ги правят еничари да преследват християните, да избият християните. Има такива трагични случаи. Но в крайна сметка нищо не може да унищожи църквата, защото Господ казва, че портите адови не могат да й надолеят. Не могат, защото в църквата действа точно този Божий дух, Святия дух. И той е дух и той не може да бъде убит. Нито може да бъде обесен, нито може да бъде заточен Святия дух, нито може да бъде вързан Святия дух, не може да бъде вързан. Нали, аз си спомням за един. Разказвал съм един брат Иван от квартал Надежда, той е бил партиен секретар и точно на Великден е мислял, седнал в хола и мисли какво да каже на отрадници, какво да ги настрои. Когато свещеника каже Христос възкресе, те да крещат, да викат къде е. И да духат там свещите на бабите и на хората.
И както е разсъждавал и е мислил, това той ми го е разказал, изведнъж в стаята една светлина го ограба, блесва, заслепява го и той изведнъж крещи и вика: Исус! Исус Христос застава пред него. И жена му търчи, нещо готвила там от кухнята. Какво бе? Абе Исус бе! Какво е Исус? Абе Исус бе! Тук е в хола Исус! И така, този човек повярва, отива на партийното събрание и им казва: не мога повече да се занимавам с тези работи. Оправите се сами и си отива. И повярва човека. Има и други хора, които Господ ги е по... Защо? Защото не може духа да бъде убит. Аз съм свидетел на Тоянка Карушкова, партизанка от Старозагорския партизански отряд. Дали, подел съм в дома и там, молили сме си за нея. На плешката излиза една голяма буца на гърба на плешка. И лекарите казват: рак, това само операция, химиотерапия и лъчетерапия. И оперират, режат я. Но в Стара Загора аз съм ходил на един събор, имаше всяка година имаше събори, където от цяла България се събираха християни, които имат да кажат нещо сериозно. Не така да болем кръка ми вина, а бех болен от рак на гърлото, бех болен от рак на гениталите, бех болен от рак на стомаха. И всеки имаше по 5 минути право да свидетелства. Много свидетелства. И тя е преследвала тия събори, преследвала е християните от дома на атеиста, но се разболява. И като се разболява, отива търси помощ от вярващите, но вярващите я знаят, че тя преследва християните и никой няма доверие. Никой не я приема. Вика: отивай си, знам, че ти си антихристка, дошла си тук да ме подвеждаш, да ме завербуваш. И тогава тя отива при един дядо, за който знаела, имала информация, че е християнин и си имала една колипка в лозето там, отива и изплакала там и му казва: това е състоянието, обирам, знам, наясно съм колко може медицината да ме изцели. Но аз знам, аз съм била на вашите събрания, че стават хора и свидетел, че са изцерени от рак. Възможно ли е да бъде изцерена? Ами добре, чало, ще се помолиме, ама трябва да се откажеш от партията. Тая партия, дето си служила, дето си служила на антихриста да преследваш християните, да ги клеветиш, да ги уволняваш и там да ги уволняваш, тук трябва да кажеш преди, че се отричаш. Ако не се отречеш, не може да служиш на двама. Или ще служиш на Христос, или на... Ако ме изцели, ще служа на Христос. Сега се отричам от тази партия. Видих, че на къде върви и какво прави партия. И той брат се моли за нея: Господи, ти си мощен и силен, да изцелиш, ти не гледаш на лице. И тя се прибира вкъщи. И сутринта мъжа й казва: Танке, свали си нощница. Какво? Свали си нощница. Абе, тя се помисля, че е нацапана нещо от раната там. Абе, моля ти се, остави ме сега на мира. И той паща и къса тук плешката и казва: има Господ. Какъв Господ? Раната я няма. Раната не има, всичко изчезва. И това стана ясно. Нали, ние я снимахме, поснахме я там. Но се научава нейният командир Чочо Лук, командира на Старозагорския партизански отряд, и я вика там, да я вразумява. Стоянке, ти си се побъркала. Къде си тръгнала да говори за този Христос, който никога не е съществувал?
ti nisi pred, ti si se pobrkao. Ja mu kao, vjerno je to čuo. Tako li? Da. I ta večer počnem da se moli i ti da poludeš kato mene. Zašto ti inače guriš v opala. Ti šte guriš v opala ako ne se pokaješ. Da se mahaš od tuka. I tako? Zašto? Не може да бъде унищожена. Защото святия друг, ето паща и не я прави християнка. Паща бабуле от полицията и го прави християни. Димитър Апостол, старши лейтенант, става християн. И разкарва ги насам, а там те стават християни. Не може. Защо? Защото духа не може да бъде убит. Абсолютно по никакъв начин. Как може да убие духа? Не може. Затова Святия Дух трябва да знаеме, че Той е животворящ. Той ни носи живот. Но трябва да го почитаме, да го обичаме, да го призоваваме. Но трябва да знаем и това, че Той много лесно се оскърбява. Освен това е свят и обича чистота и святост. Нали? Обича чистота и святост. Нали, извинявам се за тая дума, но некои казал там и сестра ми се е съблазнила. Некои се правят на светици, а не са се свети, а не са се къпали цела година. Нали, тя помислила, че става дума за светиите и от тогава не стъпва на бачкир. Не знам какво е казал, но аз не мога да кажа това нещо за светиите, за некои светия, защото светиите благоухаят. Когато Святия Дух е до тебе, има едно благоухание. Аз съм го изпитвал, усещал съм го, вкусвал съм го. Сега тук също има благоухание, има рози. Ето тук има рози, които също благоухаят, да не стане така от розите. И понякога, какво става с апостолите, тия страхливи апостоли, дето веха се изпокрили, когато ги изпълни Святия Дух. Вие го хванахте, вие го вързахте, вие го оковахте, чрез ръцете на беззаконици, вие го убихте. А преди се плаши от една слугина, че му каза, ти си от тех. Ето какво прави Святия Дух. И така Святия Дух е силата, силата на Христовата църква. Затова Святия Дух трябва да бъде призван, трябва да бъде почитан, трябва да се молим на Святия Дух. Дойди Святия Душе, ела Души Святия Душе. Вчера една сестра ми. Ма как може Святия Дух да попризовам, нали Той е с нас и Той е в нас. Той може да е с нас, но може и да не е с нас. Не оскърбявайте Святия Дух, с когото сте запечатени. За деня на изпитание, на как го оскърбяваме? Ми оскърбяваме, когато той казва нещо, а ние казваме не е верно. Или когато ни предупреждава, а ние не обръщаме внимание. И го оскърбяваме много сериозно. Затова трябва да се вслушваме, да не презираме. Говоренето, чрез сън, чрез видение, чрез откровение, говоренето директно, чрез тълкование. Господ говори директно по някого на хората, директно чуваш гласа на Святия Дух. Така се е случило и с мен, и аз го, и на сън ми е говорил, и във видение ми е говорил, и директно съм чувал гласа му. Неговия глас няма излишна дума. Когато той говори, няма излишна дума, няма излишна сричка или буква. Всичко е на место. Так, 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 така. За съжаление, някои пророци, които Святия Дух ги е употребявал, аз поне знам такива десетина, започнаха да говорят от себе си, че им говори Святия Дух и всички пропаднаха. Понеже е писано в Библията, ако пророк не казва лъже пророк, ако пророк се изкуси да говори от себе си и казва, че това го говори Господ,
ще простра ръката си срещу такъв пророк и ще го изтребя от народа. И ще го изтребя и сред народа. Не може да се говори на ишламе, както казва народа и казва Бог говори. Аз ви казвам, имаше една сестра, Красимира, нека ме чуете, а идваше между нас и Бог говореше в стихотворна форма, точни изречения. Так, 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 так. Обаче какво е стана на тази жена? За много ми хареса да я величаят хората, да я питат, имаш ли нещо за мен? Имаш ли? Имаш ли? Имаш ли? Имаш ли? Имаш ли? И какво стана с нея? Започна да си говори. Уж, че Бог и говори. И след това я хвана някакъв дух и каза, Петър Велев, ме мрази, сестра му, ме мрази, това ме мрази, никой не те мрази. А никой не те мрази. Лъжете, той е лъжлив дух. Не, това е Святия Дух. Святия Дух друг път. Сега аз знам мразя ли или не я мразя. За какво да я мразя? Нищо не ми е направило. Напротив, радвах се на нейните откровения. Нищо. Обаче влизав не е лъжлив дух, това те мрази, он те дрази и напуста църква. И не само нашата, не ходи и на други църкви. И я хвана такъв лъжлив дух. Затова ви казвам, ако некой има сън, казва съня, сънувах еди какво си, ти нито си виновен, нито дори да от дявола това си. Няма нищо страшно, казва апостол Павел от другите, да разсъждава. Ели виждаш видение, виждам букет цветя. Виждаш го и го казваш. Няма нищо страшно. Може антихристи да кажат, а той има слухови и зрителни халюцинации. Те да си говорят какво си искат. Ние знаме, че това са реални неща. Това са реални неща. Но много хора не разбират, че Святия Дух е Бог. Бог, третото лице на Божество. Това, което прави Бог Отец, това, което Исус може да направи, това прави и Исус и Святия Дух. Исус казва, чрез Божия Дух бесове изгонва. Той, Божия Дух изгонва бесове. Не може ми, некои светия е казал, че некъде съм учел. Ако Бог му даде власт на дявола, с един пръст може да съсипе земята. С един такава сила има дявол. А за да му се възпротиви на дявола, кой може? Святия Дух. Святия Дух. И затова тия дечица, тия момченца и момичета, където казва, дяволе, ти си гасеница, ти си никой, ти си червей, ти си това, некои пострадаха и се самоубиха. Направо се самоубиха, аз знам за две момичета, малко се самоубиха, е такива, дето тъпчиха дявола. Те не си дават сметка какво говорят. Докато казва апостол Юда, Архангел Михаил не посмя да изговори хулна дума против Сатана, а каза, Господа ти запрети. А тия не знаят какво говорят. И затова, защо така? Защото си мислят, че Божия Дух е в тях, с тях. Святия Дух е в тях. Ние сме спасени. И тук, понеже вчера ставаше дума за много евангелски християни, питат, ти спасен ли? Да. Ти спасен ли? И те, ами не съм стигнал до края. Ха, но ти трябва да си ясно. Ти трябва да си ясно, че си спасен, завинаги спасен. Няма такава дума в Библията. Това са винаги спасен, са го измислили евангелските християни. Това, което Исус казва, е, който до край устои, ще бъде спасен. И ние не можем да кажем абсолютно за никой човек. Сега, нали отиват си Христо Ковиче, Виктор и другите, и нали ние чувам, казват, една страха, това беше цяла епоха с тия пастири. Те са велики учители, велики пастири, ама аз не мога да кажа нищо. Дали до край преди да издъхна са устояли? Надявам се, че са устояли. Надявам се. Не дейте да ги говорите тия приказки, аз съм спасен. Аз съм спасен, завинаги спасен.
ти знаеш дали са ти простени греховете. Много добре знаеш. Нали? Обаче след като са ти простени, Бог ти е дал увереност, че са ти простени грехове. И ти извърши смъртни грехове. А и не ги изпадаш, не се молиш, не се каеш. Тия грехове си стоиш. И ти си мислиш, че си спасен. Ти си мислиш, че си спасен. А какво трябва да, да ги изповядаме, да ги признаеме, да искаме Господ да ни прости грехове? И Той отново ни дава увереност, че ни са простени грехове. Че ни са простени. Това, което се прави в евангелските църкви, признавам го, нали, че е така, че няма друго средство за очистване на, макар че брат Христо е изложил там десетина средства за чистене, за прошка на грехове, но друго средство за очистване на греховете ни, освен кръвта на Исус, не може, няма. Вие сте чисти чрез Словото ми. Кое е това Слово? Исус проля кръвта си за мен. Това е Словото. А не Словото, примерно, нали, Исус казва, Юдо, целувка ли предаваш учителя си? Това Слово ли ни чисти? Това Слово ли ни чисти? Чисти ни Неговата кръв, чисти ни това Слово, което Той ни е научил, който вярва в мене и в оня, който ме е пратил на съд недохожда, но е преминал от смърт в живот. Ето, той преминава от смърт в живот. Но трябва да вярва цялото това Слово. Всичките думи, които Господ е изговорил. И затова някои хора ще бъдат излъгани и се измамят. Исус каза, кои са моите брати и коя е моята майка? Они, които слушат Словото Божие и го изпълняват. Това е майка ми, нали? Това са братята. Това са. Но някои хора ще се измамат и ще кажат, ето вънка стояха братята му и това нещо за мене, за мене, това е конспирация против църквата за братята на Исус. Не може професори, няколко професори от Богословски факултет, Бенямин Пеп, не знам какви големи доценти, кандидати на богословски науки да говорят, че Дева Мария е родила Яков Йосия Симон Юз. Това не може да не го знаете. Това се прави умишлено, за да се всее съмнение и неверие между християните. А те да се опомнат. Те да се опомнат. Нема да ги обвиняваш. Ще ги обвинявам. Трябва да им се каже истината, защото те погубват души и се става лъжа. Маса души погубват, те се препират и говорят, но аз вярвам, че това е допуснато, за да може да се изпитат верници. Защото говорихме си с онзи ден с брат Патрико, той каза, на някой им се иска да бъде така. На някой човек им се иска, нали, четиримата брата и 5-6 дъщери да ги е родила Дева Мария. Може да им се иска и затова го държат на тая лъжа и те ще се измамят. И това са хора, които казват, аз съм спасен, да винаги спасен. Вярваш ли, че Дева Мария е родила Яков? Тя ги е родила. Не си спасен, пътуваш зада. Пътуваш зада, нека ме чуят. Нека ме чуят тия проповедници, дето се перчат, аз съм спасен, за винаги спасен и проповядат лъжи. И други лъжи. И други лъжи. Затова Святия Дух е дух на истина. При него не може да има грешка. Не може да има неистина. То е истината и истинската истина в Божието Слово. И така, приемете го, като третото лице на Божеството или като третата личност. Кажите. А проблем ли е да се помолиш, да се помолиш? Малко по-силно.
Проблем ли е да се поклониш и да се помолиш на Богородица? Проблем ли е? Да. Не. Да говорим за Богородица. Да се помолим за Богородица. Да се помолим. Еми, не е проблем. Защо да е проблем? И да се поклониш. Не е проблем. А ето едно, още една лъжа на големите проповедници. Мария не може да бъде ходатайка, а Петър Велев може. Така ли? А брат Петре, моли се за мен. А майко Богородица, ти не може да се моли за мен, защото ти не си ходатайка. А Петър може. Али аз мога. Те претендират, че тя била мъртва и като мъртва не може. Да, тя е умрала, ама не е умрала. Тя не е умрала. Исус казва, че те са по-живи от нас. Авраам, Яков, Йосиф. Всички те са живи. И тя е жива. А пък аз ви казвам, че аз съм видял си. Тя е в прославено тяло. Нали, знам, че ще ми се подиграват някои, но те не знаят какво говорят. Тие, които се подиграват, ще изядат шамари. И аз вярвам, че тя се е явила на децата в Фатим. Аз вярвам, че тя се е явила на Бернадета в Лур. В Лур. Тя е преди 200 години и Бернадета е в един саркофаг тъкнен и така си е заспала и се вижда. Целото и тяло не е, да речеме, да е останала само кожа и кости. Целото и тяло си стои така. И благоухание около нея. Ходи едно наше момиче Майя в Лур и там видя през очите хора с колички ги докарват, преглеждат им една комисия от лекари, преглеждат диагнозите, взимат ги, пускат го в едни вика циментово такова вода, пускат го там, т.е. скача и почва да рипа и да слави Бога и да величава Бога. И това съм видял с очите. Ако прочетете за Фатима, Португалия спасена, именно чрез тия, това откровение на тия деца. И когато го говоря и ги питам някои евангелски професори и те казват, без да си дава сметка какво говоря. Абе там в Фатима някой демон вика се е представил на Дева Мария. Не разбирате ли какво? И после пищат това не защо сме болни. Затова сте болни, защото вие хулите Святия Дух. Хулите Богородица, ми тя. Дали, Казар Басанов, тук имаше конференция. И ние отиваме с Димчо и още някакво душа. И на всеки стол написано е колкото е тая. С толкова големи букви. Толкова големи букви. Ели Исус, ели Мария. Ели Исус, ели Мария. И аз погледах, кой викам, аз на такива конференции не присъствам. Не може да отделя Исус от майка ми. Не мога. И тя не е Мария. Тя е Дева Мария. Е Присно Дева Мария. Е Богородица. Не може да е Богородица. Защо да не може? Какво казваме ли съвет? Що ме поздрави и Елисавета казва, откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Защото щом чу поздрава младенецът в утробата ми, радостно заигра в утробата. Щом чу той. Йоан Кръстител е бил в утробата на майка си, когато е бил посетен от Святия Дух. И ние правим ограничения. Трябва да бъдеш на 18 години, трябва да бъдеш на 30, не знам колко да бъдеш. На колко години е бил Йоан Кръстител? На 6 месеца. На 6 месеца. На 6 месеца, когато в утробата на майка си, когато заигра. Когато Святия Дух подейства. Почувства детенството, почувства Святия Дух. Става просто, че преди да се роди още. Ами знам и той е роден от Святия.
Дева Мария знае кой е святеля. Ето се зачеш от кого? От Святия Дух и ще родиш дете. И ще го наречеш Исус. Така че може ли да се молиме на Света Богородица? Може, разбира. Само че нещо искам да ви кажа, да не допустите тази грешка. Казал съм го, но да знаете. Не можем да призоваваме Света Богородица да ни се яви. Не можем да призоваваме ангел от Господа да ни се яви. Не може да призоваваме Святия Дух да ни се яви. Не може да при Исус се яви ми се. Не може. Защото тогава ще ни се яви друг. А те се явяват по техна воля, не по моята. Нали един свещеник имаше в... беше учител в семинарията Черепиш. И аз ходих там при него. И неговия книсар във Враца, т.е. и цар във Враца, постоянно се молят. Света Богородица, Майко Богородица, яви ми, моля ти се яви, нали, може би, се чували, че има и такова. А, се сключа, отключва. Който първо включи вратата, може да му чуе Господ всяка молитва, нали, които нямат деца, отиват три пъти, отварят и молят се и имат деца и така. И то отключва и се моли, Майко Богородица, види се, вратата се отваря на алтара, тя излиза, не тя, но една жена, много красива, излиза, той пада пред краката й, благодаря ти, Майко Богородица, но като поглежда нагоре, вижда, че в ръката си държи цигара. Сатана трябва да се, трябва да се легитимира. Господа разкрива винаги. Винаги го разкрива. Да винаги. Да не се заблуждава. Той не може да не се леги. И има хора, които се... Ако този клисар се е направил на разсеяне и казва, а, това така ми се е привидело с цигарата и той дух ще го поведе. А той, Сатана, теб не съм те викал да ми се явяваш. И ви не прича. Сестра Мария Кожухарова се моли. Свети Йоанне, свети Йоан Богослов, моля ти се, моля ти се, ти да ми бъдеш патрон, ти да ме всеки ден да бъдеш с мен, ти да ме водиш, ти да ми помагаш. И сънува сън. Идва при нея свети Йоан Богослов от иконата, която е в нейния иконостас. Я пита, какво искаш? Ма искам всеки ден, по всеко време на денонощието да бъдеш с мен. Той казва, не мога. Ама как не можеш? Ти си любимия ученик на Исус. Ти си свети Иван. Да, аз съм светия. Но не мога. Защото една жена в Америка иска да бъда с нея, една русин иска да бъда с нея, една българка иска да бъда с нея всеки ден, а аз не мога. Аз мога да бъда на едно място. И тя тогава и каза, а кой може? Исус. Исус може. И от тогава вика спре да се моля на свети Иван Богослов, нали, той да маликува, той да бъде с мене, той да ми помага. И почна. Исус е помогни ми, Святи Душе е помогни ми. И усещам помощ ти. Отделен е въпросът, че един такъв светия, какъвто е свети Иван Богослов, или Свети Минари, Свети Йори или Свети Некои Свети може да бъде изпратен. Защото те са равно ангели. Те са като ангели, които могат да бъдат пратени, пратеници, нали, от Бога за некво съобщение. На което както тя е сънувала, защото ако и се даде друг сън, нали, няма да разбере. Но тия сънища също се дават от Святия Дух. От Божия Дух. Не са дошли тия хора, които сестра Райна ме пита, сънувала майка си, тя е починала, вика дали е дошла майка ви до легло. Към не може да дойде, защото Исус казва, че има голема пропаст там и не може да се разхождат насам натам. Пък и имате си там Божието Слово,
четете. И я питам на Стоил сестра му. Абе, твоя брат къде е? Той е в Америка. А сънуваш ли? Много често ме сънува. Е, той дошъл ли от Америка до леглото? Той дошъл ли от Америка до леглото? Е, не, еми също той. Бог ти дава този сън, прожектира ти, че брат ти е добре или има проблеми, или да се моли за него, а не че е дошъл от този свят. А ако почнем да вярваме, че са дошли от този свят, ще почнем да ги призоваваме, което си е жив спиритизъм. Майко, тате, нали, добре дошъл, обаче не е дошъл. Те си са там, кой за където Господ го е поставил. Така, можете да питате, да говорите, да свидетелствате. Аз ще седна и ще слушам. Брат Петрико, не е Святия Дух, да ни прочетеш. Всичко, което е за Святия Дух, говорете, питайте, защото малко се говори за Святия Дух. Малко се подправя. Ето тук има орехови шумки. Това е традиция. Не, нали? Те са символ. И трябва да ги презираме. Това е символ, както пламъците са отишли. Така и ние приемаме. Приемете Святия Дух. Ако го приема от сърце, го приема. Не само от Христос, но ние приемаме Духа. Миналия понеделник се помолихте за мен, за детето. И малката я вакцинирахме. И педиатърката ми даде цял списък с лекарства, които да използвам, ако направи някаква реакция. Да. Даде ми лекарка, ако и се зачерпи мястото. Даде ми да й дам някакво друго лекарство, ако дигне температура. Едни свещички, ако е неспокойна. Аз всичко това го купих, но не го използвам, защото те беше добре абсолютно. Никаква реакция на вакцините. Слава! Слава! Няма страшно. Ами това е който го е започнал това дело, но тия страхове ти постоянно си в страхове. Дали как ще стане, дали ще го родат, дали ще го родат, дали ще бъдат аномали. Няма да бъде бели бойца. Ама, вие точно това, аз към вие разбрал, че съм временна и започвам вие някакви проблеми, дойдох при вас да се помолите и вие тогава ми казахте, не бой се, това е Божи промисъл, не бой се. И аз през цялата си временно си имах проблеми. Вие много пъти сте молили за мен, но все така оповавах на тези думи, не бой се, това е Божи промисъл. Беше ми се увеличил хормона на щитовидната жлеза. Вие се помолихте, той без всякакви лекарства изведнъж падна, защото по време на бременност стойностите са различни. След това бях предозирала един месец витамин D. Вие пак се помолихте за мен, имаше видение за чаша, която се чупи. Аз така го спрях, че дори отрова да изпия, Бог ще направи така, че няма да повлияе на мен на детето. След това имаш опасност, да, имаш опасност да рода преждевременно. И аз пак през цялото време побавах и се молих на Бога, Господи, направи така, че то да се роди доносно. Детето се роди една седмица преди термин. Абсолютно доносно е. Здраво дете. Не знам просто всичко, за което сте се помолили. И сега всичко на Бога. Ето го това детето, което ти ми даде, Господи, благослови го, каквото и да става. И да бряка, и да... Имай предвид, че аз не разбирам, не съм бил майка. Но чета някои работи, че децата още с раждането си започват да контролират майките. Почват да реват, когато не са гладни. Искат да им се обръща внимание. И затова съм чувал, че германките са много строги. Оставя го да си бряска там и не му обръща внимание. После порасте, пуска го да се търкаля по кълта, тук майките бъдат. Не пипай там, там не си, това не прави. Само търчи по него. Германица го после да прави какво си. И после го окъпе вечерта и... Така ли е правилно? От едно време, като завърши средно образование, бех в Дрезден, там имаха си. Не вика, завърши средно образование, сине, искаш ли да продължаваш да учиш? Ако искаш да продължаваш да учиш, дали оставаш тук в плана, аз те издържам, аз се грижа за издържката и продължаваш да учиш.
Искаш ли да работиш? Ако искаш да работиш, да си печелиш парички вече, да се чувстваш младеж, искам, вика, да работя. Добре, мойка момче, ще ти намеря квартира, ще си плащаш квартирата, ще си пращаш консумативите, ще се обличаш за храна, за всичко и почвай да работиш. Така е при нас. Така ли е при нас? Не. До 30, до 50 години бащата и майката го дундуркат, нали? А другой човек, като има отговорност, той се мобилизира и знае какво да прави. Работи, стяга се, гледа си. Така е, Йоро. Твой е Кирил, вече самостатен ли? Еча, дай до година завършва. А? До година завършва. А, чак до година завършва. Да, сега 11-ти клас. Търси си работа за лято. Това ще му помагат сега. За лято търси работа. Да изкарам от родина. Е, той ще учи, това ще продължи. Ако иска. Може още нещо? Добре. Да кажа още нещо, че забравих, един от проблемите, които имах по време на бременността, беше и високо кръвно. Контролираше се. Всичко беше отново, дори бях с ниско кръвно, въпреки че питни и капчета за всеки случай. Но истината е, че бях на граница на гестационен диабет, това е диабет по време на бременност. Вие се помолихте за мене, аз през целия си живот съм черноглодник, аз не мога да спазвам диети, не мога да постя повечето пъти, обичам сладко. След като се помолихте за мене, просто Господ ми даде волята да не вкусвам нищо сладко. Значи нищо, което съдържа захар, картофи, ориз няколко месеца. Просто той направи чудо за мен, защото аз самата не съм способна на такова нещо. Но си, вече. Вече си. Вече си, но си го опитала това. Благодатия дух, благодариш на Бога. Защото ви сега, след като си помолихте, и ние сега мога да ни простат ушите. Не, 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 в смисъл, че Бог го направи. Вие се помолихте на Бог го направи. Добре, нищо нищо. Значи с Божията помощ много неща можеш да постигаш, ама трябва вяра да... Бог е милостив, ама той е милостив, но твоята вяра трябва да укрепиш. Да имаш желание. Всичко ще става. Когато и се моли за всеко нещо, за най-малките работи, кой каза, вика пробах, святи души, не мога да си намера ключовете ли това, Юри. И вика, една ги намери. Мотах се, не мога ги намери, като каза, святи души, помогни, хоп, намери. Питайте, Господи, ето, загубил съм си, портофела или загубих си, не знам къде ми е личната карта. И ще видиш, ще заведе Господ, точно прилича. Аз имам още нещо да кажа. Аз мога много неща да кажа, защото до сега не съм свидетелствала. Миналия път също така се помолихте за детето ми, аз ви споделих, че тя на всички се радва, на баба си, на баща си. Само не на теб. На мен все едно не ме вижда, някакси така ме погледна и отклони поглед въобще. Но следващата сутрин започва да ми се усмихва. Това е толкова хубаво младенец да ти се усмихва детето. Не знам защо така не те е харесвала нещо. Ти да не си оплашила нещо, да ни се намърсила. Не. Със сигурност има причина. Променя. Ти сега от опит виждат, че Бог променя. Бог променя сърца и вътрешността. Аз няма да казвам имена. Дойде една сестра и вика, толкова не е жена майка ми. И само се караме, тя е много важна майка ми, тя е от Божия църква, тя е кръста на склади, тя дарби има, и само се караме, и баща ми се кара с нея, и ругае ни, и към ара се молиме за майката и Бог да я прави. Ооо, тя няма да се прави, тя се откравя. Е, дай да се молиме, бе. Молихме се и само след една седмица. Абе, знаеш какво става? Абе, майка ми е друг човек. Абе, майка ми пита, баща и мен ми пита, какво искат. Абе, промени са. Ето, Бог ги промени. Ето ми са. Значи това характер, който е в нея, това не е тя. Това е някакъв демон, който се мъква и чрез нея иска да няма мир в себе. Това няма мир. А Господ, като го върже това, човекът се промени. Ето още нещо много. За малките дечица започва още много отдавна борба за душите. Не го забравяйте това. Тая борба върви, ако има слаба родителска воля, може лукавия
да спечели това. Ето, сега се сещам, че първият проблем, всъщност най-големият проблем, който възникна и което си беше абсолютно чудо. Мен ме удари в началото на бременността, между втори и трети месец, ме удари врата на кола и така, добре, че отстрани ме удари. И след една седмица започна кървене, което е естествено по време на бременност, това е страшно, в смисъл не е нормално. Отивам на лекар и тя ми казва, доктор, ти списва ми лекарства, ми казва, ами случват се такива неща. Е, да, да, случват се, но нали като ти се случва на тебе е друго. За първи път съм бременна, желано дете, нали, естествено, че искам да го родя. И така една седмица беше, ходих два пъти на лекар. И вече в събота станаха много зле нещата. Имах и съсира, когато дори вече се чуех какво става. Аз мисля, че губа бебето. И... Няма да го загубиш. И просто такова чудо стана, че дойдох при Петър Велев. Благодаря на Господ. Той се помоли за мен. По същото време се молиха баба ми и майка ми бяха в Рилския манастир и там се молиха, по едно и също време се молиха. От следващата сутрин нямаше капка кръв и всичко беше наред. И ето Господ е ви, научете се да го търсите. И това е самата истина, просто самата истина. Не са лекарствата. Аз цяла седмица, цяла седмица пих лекарства и ставаше по-зле и по-зле. Лекарствата не помага. Да, и по-зле ставаше. А след това се оказа, че аз съм с контракция. Нали, всяка жена би трябвало да знае какво е това, че не може по време на бременност, начална бременност да имаш контракция. Това също може да предизвика и схвърляне на плода. Да. И аз сутринта по радиото бях чула, че на 14 септември е кръстов ден, че Бог дава здраве на хората. Нали? Трябва човек да се помоли. Всеки ден дава. Да, но така го чух и аз след... И това е самата истина. Аз след работа свърших работа и съвсем спокойно, съвсем лежерно минах през един магазин. Спокойно си стигнах до Света неделя църквата, съвсем спокойно влезнах вътре. Изведнъж зад мен се затварят вратите и казват, повече никой не пускайте, ще затваряме църквата, нали? Аз бях последният човек, който влиза. И от самото начало започнах да се моля и започнах да плача. Истината е, че като излизах от църквата, контракциите спряха да спреша на мен боли корема. Ало на Бога, Бога да те благослови, за напред ти знаеш, имаш опит. Да, имаш да, и проблем, ти ще е при Бога. Не, истината е, че Бог е милостив, аз това искам да кажа. Не, че аз го заслужавам, просто Бог е милостив. И не знам, аз през годините много често съм идвала Петър Велев да се помоли за мен и за мои близки. Но до сега не съм свидетелствала, не съм знаела, че това е важно. Нали, човек да застане и да каже за Божията милост, защото това е Божия милост. Молих се на Бога, Господ чу молитвата ви. Да. Благодаря ти, Господ. Трябва жертва на хвала, иска Господ. Искам да кажа нещо. Искам и да предупредя хората, че е много важно, аз това го бях чул Петър Велев на негова пробова, че е много важно, ако човек те е изцелил, нали? Бог те изцелява, но ти казваш, че не е от Бога. Нали? Нещо друго е станало. Ами факт е, моят мъж Николай, вие го познавате. Да. Вие се молихте преди много години за него, Бог да го изцели от псориазис. Той има псориазис. Имаше жена в църквата, която видя, че имаше видение, че от вашите ръце слиза светлина към него. На следващия ден, аз честно казвам, не очаквах веднага да има резултат. Ние дойдохме, нали, Петър Велев се помоли на Бога, аз не очаквах резултат, но истината, че той имаше нова кожа. Всеки, ако е виждал псориазис, знае за какво става въпрос. Нова кожа му се появи, главата му се изчисти, но лошото е, че ние същата седмица бяхме започнали едно лечение при някаква докторка и той започна да пие лекарства. И той не знам защо имаше тази глупост да каже, че това е от лекарствата. Край, веднага в следващия ден всичко се промени и стана дори по-зле и сега е много по-зле като изява. Нещо. Така че това хората да го знаят. Да, и това хората да го знаят, че не може Бог да те изцели и ти да кажеш, че е нещо друго. И друго изцеление искам да кажа. На моя втори баща, майка ми, така беше съвпаднало, че беше събота, майка ми се обажда и плаче и казва, че втория ми баща е хоспитализиран в Токуда с диагноза, че прави инсулт и той има всички белези на инсулт. И тя ми казва, аз, нали, плаче и казва, аз му събирам багажа, ще отида при него в болницата. И аз казвам, чакай малко, не му събирай багажа, дайте отидем при Петър Велев да се помоли за него, да бъде Божията воля за всичко, нали. Дойдохме, казахме и аз видях, че с много така човешко отношение, просто той се помоли на Бога, застъпи се за него и имаше видение, че черна птица отлита.
И тогава вие казахте да много болестта така да излети. Ами той на сутринта стана чист, абсолютно здрав. А ние вечерта, след като бяхме при вас на молитва, ние отидохме вечерта в болница, като той не може да говори. Беше му се свамо по лицето и не може да говори. И беше много оплашен, имаше страх в очите. Абсолютно здрав се събуди човек. Еми, тия работи трябва да си казват, ти си, защото ние се молим за хора, получили инсулт, но са малци на тия, дето идват и казват, ето бек. Лявата страна, не може да говоря, сега си карам колата, сега съм добре. Малцина са тия, които се връщат и казват благодарим. Ето сега ти го казваш. Ама са минали вече няколко години. Ма нищо, трябва да ги казваме тия работи, защото така принасяме благодарствена жертва пред Бога. Ами аз съм много благодарна, те са много случаите, аз дори не мога сигурно да се сетя за колко много неща, но това пак е Божия милост. Нищо, когато можеш, няма значение. Кой, когато можеш. За две думи, няма много прекъсни. И във време на молитва благодари на Господа. Да, и по време. Боже, благодаря ти, че ще ни баба ми, дядо ми, брат ми, чичо ми, благодаря ти. Да. На времето също баща му на Николай беше, смятаха, че той се отива и пак дойдохме при вас, вие се помолихте за него и след време ни казаха, че е абсолютно добре. Сега човека пак не е добре, получи инсулт в февруари месец още. И какво става с молитвата? Тя не действа ли? Напротив, тя че... не, защо действа, а защо? Но след години. А защо има обратен резултат? Защо обсъдерация са? И защото... човека трябва да се промени. Не, той тогава не знам що реши, че от лекарствата се изчисти. И веднага се върна и стана по-зле. И по-зле стана. Защото има много, който го говоря тия работи. Да, вярно е, абсолютно истина. Сега ми казват, нали, брат Иво, каза за някаква жена, която е четвърти стадий болна от рак, и той дал един мирен дом, и тяха да го прочелах. Ооо, това е страшна работа. Аз това не мога да повярвам. Това е страшно. Как се връщат болестите? Кога се връщат? Кога се връщат болите? Когато Бог те е изцерил и ти, нали, говориш вицове против Бога и се върнат. Когато Бог те е изцерил, ти казваш, никога не съм била болна. Пак се връщат. Или доктор някой си. Или доктор, еди кой си ми даде, еди кой си. Едно момиче беше болно от епилепсия, Бог го изцери. На 40-я ден баща му казва, голема работа е това, доктор. Доктора от Болгоград, там някъде някакъв клиник имал, подаде ни бели хапчета и дъщеря ми се оправи. И след два дена дъщеря му почна да пада. Айде сега белите хапчета да помогнеш. Защото он не иска. Те много добре разбраха, че поки се иска. Но поне са атеисти, белите хапчета, но не стават бели. Аз сега се сещам за още нещо, може ли да кажа? Да. Защото това е също за мен, не знам, голяма Божия милост. Не е разрешено. Ваша молитва, аз ви бях споделила, че от години наред, след като съм посещавала с майка ми екстрасенси. Ние бяхме ходили по екстрасенси много с майка ми. Аз се мислех, че са Божии хора, защото имах икони. Много народ мисли, че са Божии. Не, наистина, да. Аз така мислих и майка ми така мислеше. Не я бяха изплашили, бяха казали, че обратно са му направили черна магия. И тръгнахме по екстрасенс и аз всеки път, като влизах при този екстрасенс, нали, виждам икони, виждам, викам сигурно, вярвах, че е Божи човек. Обаче такава болка имах в главата си, все едно някой ми стиска главата с менгеме. Е така просто невероятна болка. И години наред съм имала страх от това да изгасне тока в къщи. Имала съм кошмари, имала съм чувство на присъствие на злото, нали, на дявола, не знам как да го кажа. И тогава, когато ви го споделих, аз ви казах, че имам чувство, че ще полудея от страх. Има моменти, в които просто ще откача от страх, защото това е страхотен страх. Това е може да откачиш просто. И вие тогава също така ме съжалихте и така някакси просто усети как чисто човешки се помолихте за мен и това се прекрати. Просто се прекрати. Не, че сега нямам сънища някакъв път, страшни сънища, но не е това, което беше. Просто това беше ужас. Да, се молиш вече на време. Господи, упази ме от дяволските кошмари. Еми, трябва не, то е имало и присъствие дори вкъщи. Но, има една такава забележка. Не очаквай от Петър Велев по всеки въпрос. Ето, ние това говори. Да идваш, по всеки въпрос да идваш или някой твой близък или някой друг. Ами, моли се. Господ е важен и чрез него това ти се дава за пример, за да видиш истината.
и да тръгнеш ти по този спасителен път, по който той ни води. Да, той е примерно. Ама ти тръгни, не дей само, че не сме готови. Петър Вълев не е вечен. Петър Вълев отиде и тогава ти трябва да се молиш, твоето дете, твоите по-малките ти близки роднини, да идват при тебе, ти да се помоли за тях, с вяра и Господ върши, си върши дела. Аз ти благодаря за това, нали, за това. За не, със сигурност аз много неща и в момента не мога да се сетя. Но не разчитайте на мене, защото хората са научили и сега сина ми пие, моля ти се брат Петре да дойдеш да се помоли с ама. Мъжа ми пуши цигара и да дойдеш. Молете си се, сега Петър Велев не е да, на това цигарите, на оня алкохола. Ние ще се помолим за тях. Но те трябва да дойдат тук. И става така. И маничко вяра трябва да. И тия тази весела, дето е дала 10 жени, пълни от рак на дебелото село. Ние се помолим, ама няма да стане. Те трябва да дойдат тук. Тия жени е тук да се наредат и да кажат, загреших пред Бога, хайде да направим мирния договор, да се отречеме, а така отдалече трябва да стане. Може при някой да стане, който се е покаял, който се е променил пред Бога. Затова не разчитайте на Петър Велев. На Исус, Исус каза, не той, Исус каза, ако чрез Божия Дух бесове изгонят, значи не Петър Велев, а Божия Дух върши всичко това, което ти го свидетелства. Всичко това е дело на света. На Божия Дух. И добре, благодарим на Бога. Аз винаги казвам да бъде Божията воля за всичко. Наистина е така. Аз го съзнам това нещо. И когато можеш, пак ще идваш. Да. И пак имаш думата. И идваш тук. Народа да се разръчава. Кажи и доклади. Във Фейсбук майка ми беше намерила едно бебенце, което 2-3 годишно не знам какво ще се случи да говори. Казваше отче наш, до половината си го казваше много гладко. Бебенце на 2-3 години. Беше много красиво. Димитър Куричев каза, че неговата дъщеря на една година е знаела на Исус първия псалом. На една година, на две години е знаела първия псалом. Знаела и още няколко мило. Такива молитви. Това е добре, още манички да ги учат децата. Нали, да се научат да се молят, защото хората казват, те не разбират децата, но Исус казва, че разбират. Исус казва, оставете да ги да дойдат при мен. Не пречете на децата да дойдат при мене. Вчера с брат Антон и брат Юли, като се прибирахме с Божия помощ, брат Юли задаваше му въпроси. И аз така чух, че той задава въпроса нещо за Светия Дух. Какво става, като съгреши човек със Светия Дух и как да разпознаваме Светия Дух от други духа? Това аз съм ти говорил, обаче той го задава сега. Това ако ни слушате, кажеш нещо за Светия Дух става въпрос. Кога съгрешаваме против Святия Дух? Предупредени сме си, че може да извършим много страшен грях, който няма да ни се прости, нито на този свят, нито на бъдеще. Това е когато ние знаем, че Бог е извършил нещо чрез Святия Дух, знаем, че е така, а казваме, че е от дяло. Това направиха фарисеите, когато Исус изгонваше бесове, когато един баща доведе детето си, което беше хванато от ням дух, а ням дух може да не говори, но да има проблеми с говора. Може да има проблеми с духа. И този дух го тръщна там. Нали? Той го тръщна и апостолите беха забранили на един, който в Исус Христовото име изгонва бесове. И те го беха забранили, защото не следва тях. А Бог допусна те да не могат да го изцелят. Тия дето забраняват да не могат да го освободят. И казва, води го при който ученици, те не можаха. Защо? Питат ученици.
поради вашето неверие. Поради вашето неверие. Но има и още нещо. Той род не излиза освен чрез пост и молитва. Има някои много упорити духове, между които е нямия дух. Той не излиза освен чрез пост и молитва. И когато тия фарисеи казват, той чрез началника на, на бесовете, изгонва бесовете, в момента тия фарисеи поклониха Святия Дух. Защото Исус казва, ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. И така, хората виждат някои царери. Ние се молиме за Петромир в Първа Евангелска църква. Той е много зрен. Той пищи нощно време. Питам го, защо пищиш? Абе ти не мога да си представиш какви болки. Просто ме така ми реже ръката, вика като с оптижен. И баща му хората, баща му казва, идва хората, вика, какво става, бе, какво става? Ми сина ми има криза. И когато се молехме, аз съм ви го разказвал. Нали, молехме се за прошка на греховете му, тогава аз заповядах в името на Отца, Сина и Святия Дух и западам Сатана на потисна на човек. Той изкрещава, обаче замъкна да ме удари, не ме удари. Втори път му заповядам, той казва, ще повърна. Извиках там, сестра Мария, донеси един леген, тук тя донеси един леген. И той почна да бъл, пяна. Напълни легена с пяна и казва, освободете. Тук, това ми казва, това ви казва. Тук, на тая част от белието, чувствам, че има огромен камък. Да, това камък го няма. И аз им казах, братя, сега много ви моля, това, което видяхте, не го казвайте никъде и на никого, защото този демон, дето излезе от него, ще отиде при други човеци и ще ги накара да похуват Святия Дух. Обаче те не ме послушали. Те се зарадвали, отишли казали на пастира на Пелицианската църква, в Огрешанската църква се молиха там и разказа и цялата история. И пастира на Пелицианската църква в неделя казва отново. Конгрешанската църква си събирали некои да гонат бесове, да изгонат бесовете от себе. Знаете ли кой? Хула против църква. И на следващата неделя той изповядва. Цела нощ ме е мачкал някакъв демон. Много е страшно, много е страшно. Бог го допуска. Ето как може да оскърви. Защо оскърва? Защото не чрез мене е станало. А е станало чрез брат Тодор и чрез брат Христо. Тогава можем да поколим Святия Дух. Когато Святия Дух ни изобличава, и ние знаем, че е истина. Знаем, че е истина. И лъжем, че не е вярно. Оскърбяваме Святия Дух. Но може да се заблуждаваме някой. Може да се заблуждаваме. Какво прави Святия Дух? Припомня ни всичко, каквото Исус Христос е говорил. Това е неговата работа. Да ни припомни Слово. А ако ние ритаме се с това Слово и говориме това не е така, защото някой ни е казал, че неправилно сме го изтълкували, и ритаме срещу тия откровения, оскърбяваме Святия Дух. Но ако кажем, че това изобличение от дявола, тогава вече хулим Святия Дух. Напоследък, хулата против Святия Дух е по друг начин. Събираме се некъде, и Святия Дух, не Святия Дух, а лъжлив Дух прави някакво чудо.
И ние знаем, че това чудо не е от Бога. И го рекламираме и казваме, че е от Святия Дух. По същия начин молим и Святия Дух. Както ви казах за Твоя клица, той много добре знае, че Света Богородица няма да, нали, да държи цигара в ръката. Но ако той беше скрил това нещо и беше започнал да прокладва, нали, че това чудо, което е извършено от дявола, е дело на Святия Дух, то също е хулъв против Святия Дух. Защото Святия Дух не прави такива чудеса. Не прави тия чудеса. Какво беше друго? Другото е, това е стандартен въпрос. Как да различаваме дали е от Святия Дух, не така беше, или е лъжлив Дух? Имаме еталон и този еталон се казва Божието Слово. Ако някакво откровение противоречи на Божието Слово, още в пророците е казано и в Второзаконие, в такова откровение няма истина. Но от такова откровение, от такъв пророк, от такова пророчество не се бой. Не се бой. Идва тази Царство и Небесно. Една сестра от Божия църква, срещаме в Пендика. Така казва Святия Дух, теб Господ ще те накаже. Викам, защо ще ме накаже? Защото си писал някакви книги. Викам, няма да ме накаже сестра. Внимавай теб да не те накаже. И тя се прибира в къщи. И живеят близо до... Ти каза, че ближе е близо до Марта, не? И Марта ми звъни, защото тя виремена. Брат Петре, моля ти се да ѝ простиш на стара гроза. Защо бе? Сега преди малко те е заплачена, че Господ ще се накаже и паднала по стола и ти си чупила кръка. Кой каза на нея, че Господ ще ме накаже? Святия Дух ли? И това говорят си от себе. Говорят от себе си и после оле, защо? Не е точно от себе си, а от диктовка. А може и от тяло, нещо. Другия дух. Нека си го кажа. Аз съм ви казал този пример, Цветка Джонов. Ти ще умреш от автомобилна катастрофа. Ти не се покораш на пророците. Наистина на 15 май 86 година ми направиха и целираха ми автомобилна катастрофа. Но благодаря на Святия Дух, че ми е предупреди колата, която стои на улицата, чака теб да те удари. Аз тръгвам и тя се подигне и тръгна срещу мен и аз знае, че целта е да ме удари, като наближи вече на няколко метър, скочих на тротуара. И тя пропуча по край, тя не можеше да завие там, се удари в стълб. И много скоро, след това случай, Святия Дух почина. Защото много хора си мислят, че може да си говорят е така на Ишлеме. На Ишлеме, защото Него не съм го послушал. Той ми е заповядал да полагам ръка само с лявата ръка на болни. А когато Той го говори това, тая заповед, аз усещам Божията сила в тясната. Той това не го вижда и не го знае. И той не си дава сметка такъв лъже пророк, той е пророк, защото много пророчества е казал във Божия църква и са били верни. Но този път говори от себе си. И се изпълнява това предупреждение. Ако пророк се измами и започне да говори от себе си, като че ли аз Господ съм казал тия думи, ще простра ръката си против него и ще го изтребя от народа му. Как да разбереме, че Святия Дух, ами много добре разбира оня, който има видение или откровение. Той чува Божия глас и казва, чувам това и това. Казваш го и толкова. Може да не е от Бога, другите да разсъждават.
Но ако говориш от себе си, за да се наложиш ината и да кажеш така казва Господ, ставаш лъже пророк. Това не е святина. Не е святина. По това ще ги познаваме, по Божието Слово. По Божието Слово. Това, което казва там в Библията, Исус казва. А Той, Святия Дух, ще ви припомни всичко, каквото съм ви говорил. И когато дойде един дух и ти цитира стихове от Писания, които Исус е изговорил, това не може да ти го цитира дявола, освен ако го изопачава. Ако го говори, лъжи. Това е начин да ги разпознаваш. И втория начин, ако се съмняваш, да се помолиш. Господи, Той е пророк. От Тебе ли? Това откровение от Тебе ли? И Той ще говори. Душе святи, това откровение от Тебе ли? Ти ли ми даваш това откровение? Ти ли пращаш това пророк? И Господ отговаря. Господи, Той е пророк, който идва да ми говори от Тебе ли? Не съм го пращал. Аз чувам, не съм го пращал, говори от Тебе. И Той идва и почва да философ. Ето, сега ще дойдат трима юнаци, младежи, втора 50-та църква. Не съм ги пращал, само ги предупреди, че тая лъжа, която изговоря за себе си, че се болни, от същата болест ще се разболя. И те пристигат. Оп, звъни се на вратата, идват бавно трима младежи. Брат Петър, ние сме от втора 50-та църква. Идваме при тебе, вика да се помоли за нас, защото имаме проблем. И аз им казвам, момчета, току-що Святия Дух ме предупреди, че нямате никакви проблеми. Но ако кажете, че имате проблеми, тия проблеми ще се лепнат към вас и после няма да има кой да ви освободи. И те се спогледна. И се чуда какво да правят и един е така по-як е, по-силни. Ами да опитаме с мене. Нека му кажи сега какъв ти е. А вика, болът ме краката. Сомената ме болът да се помоли за мен. Добре, той се седи на стол. Аз се позихам. Господи, твоя младеж има някакъв проблем. И той вика, спри, стой! Какво е? Абе, нещо ми вързва краката ви. Знаеш ли какво може да стане? Никакви проблеми не има с краката. Съзнал си, дошъл, пратили са те пастирите тук да ми изпитват. Кажи им те да дойдат. Да дойде пастирът да седне тук да се помоли, аз да се помоля на него. И с вратата, и тримата, и да ги няма. Абсолютно бъди сигурен, че ако дойде фалшив пророк, фалшив учител, Господ ще го разобличи. Кой ще го разобличи или пък няма да му се изпълни пророчество. И имайте предвид, че Святия Дух никога не казва, ти ще катастрофираш, ти утре ще умреш, ти не знам какво ще стане. Това го прави лъжлив дух, за да се съгласиш с него и да му дадеш шанс той да работи. Няма да стане дяволе. Какво трябва да отговориш? Утре ще умреш. Няма да умреш. Ще живее и ще разказвам делата Господа. Край и дявол бяга. И дявола бяга. Алин Бог, стара да говорим, брат Петре, тук един брат има откровение, че ще си премириш тия дни. Тихичко, така как се си... Абе, голям мерак е нещо? Нема, вика, нищо да те боли, така ще ти премириш. Викам, няма да стане, каже го на това брат. Говори глупост. Това беше минало. Тихичко, без много, това и се премириш. Да, взор па да си преминаме. Така, казвай, питай ти още. По този повод ти имам нещо да кажа. Кой? По този повод, дето каза, че от Святия Дух никога не идва да няма да каже, примерно, че ще ти се случи това и това нещо лошо, ама
Може да бъде и за предупреждение, сега да засвидетелствам нещо. Тогава още не бях вярващ на 20 години, на 20 години и майка ми ме сънувала как се връщам, появявам се от някъде целият окървавен от мен, не кръв, гърдите ми окървавен и целият в кръв. Аз още не бях вярващ. И се противех на това. Смятах, че са заблудени, че тя е заблудена и така нататък. И на това аз как реагирах? Как отговорих и нищо не може да ми се случи. Аз съм здрав. Здрав. Нищо не може да ми се случи. И след няколко дни загубих пръстите си. Целият кръв. Да. Това нещо, аз тогава веднага не повярвах. Минаха още 2-3 години, започнах вече все пак малко да се интересувам. Постепенно започнах да се интересувам и благодаря Бога да има милост и да благослови душата на пастор Можаров. И с теб тогава се запознахме, когато правих първи стъпки. Да. И вече имах едно ново. Бог отправяше предупреждения за нещо, което лошо, което има, може да дойде и да се случи. Не, че това е непременно, трябва така ще бъде, но на това първо предупреждение как отреагирах? Приех го с. Отхвърлих го, обаче от позицията на невярващ. Нали? Но след това, на няколко пъти с една думичка на майка ми се даваше, с една думичка и се дава нещо, което предстои да се случи, нещо лошо. Или пък аз сънувам. Или пък аз, на мен ми се дава добре също, да сънувам нещо, което не бих искал в никакъв случай да се случи. В такъв случай, тогава вече започнах така. Господи, ако с моите предишни постъпки, съм си послал път, за да се стигне до там, за което ме предупреждаваш, моля те, прости ми, прости всичко това, което, с което съм проправил път за злото и моля те, направи така, че да внеси корекция в курса, който съм поел, ти си, който можеш да направиш това, така че това нещо, това за което ме предупреждаваш, да не се случи. И тия неща отминаваха. Амин. Още веднъж се случи нещо, за което бях предупреден с една думичка от майка ми. Тогава, когато бях превърнал, все още вече бях повярвал, но все още спортът за мен беше един вид идол. Идол, наистина идол. Напълно ме беше. Смятах, че това е начинът, по който един най-пред трябва да докажа сам на себе си, че мога да се надскоча или нещо, нали, такова. Нещо, което откъдето нататък смятах, че трябва да вече мога да се насоча към Бога. С една думичка ми се казва катастрофа. Катастрофа и тя се случи. Лодката, това, на което за мен беше един идол, която ми беше дадена само месец преди това бяхме двойка там, партньори, с един градец. Става така, че по време на една тренировка на един подводен камък, на нивото на водата,
от край до край се разбра. А тя по него време и все още тия лодки са колкото лека кола, да кажа. И, да, да. С такава стойност. И така, Бог е, но тогава Бог е имал е, е, отчитам това, че е, тогава Бог е искал да ме освободи от един идол. От този идол. Да. Трябваше, след като не можех по друг начин да скъсам, да се отстраня от... не да се отстраня напълно, но да... Стига си се обърка, бе, само се обърка. Не да се отстраня напълно, да само... От идоли. Само пояснявам, че човек може да спортува, но не, но не и да прави от това смисъл на живота си. За мен това беше смисъл на живота ми. Бях готов да умра, за да постигна нещо. Да надскоча се. Да си докажа, че съм се надскочил. Ема там са гордости, то не е само да, да има, постигнеш... Да. Имаше го, да, това, това го имаше, да. И Бог иска, има, това пояснявам, само че е било необходимо това нещо. Та така. Е, то може да се вие бяхте живи зали. Да, да. Нямало е да бъде необходимо, ако ти се опомнил на време и да си си решил. Да, ако съм се опомнил, ама няма да се опомня. Не, но когато си закоръгаваме, тогава е воля да, и решение да... Имаме такива случаи с... Димчо го предупреждавам, не да караш, не да караш с 100 км, с 200 км в София. Един път като струпира с 160 км, чупиха му харка на парчета. И един ден срамом аз предупреди Димчо, че ще е катастрофира. И аз му се обаждам към 300 вече и той о, аз катастрофирах. Така че това предупреждение трябваше сутринта да му кажа. Нали да може да се стресне, да внимава. Защото ние си мислим, аз нарушавам правилата, аз и много пъти само спазвайте правилата за движение по пътя. Особено тия 60 км не мога да ги спазвам. Като пътувам от село до София, на всеки уличка там от нивите 60. Таман да си жива в 60. Какво да правим? Аз да ите проблема. Кажи брат. Аз да благодаря. Миналия понеделник се молихме за жена ми. Имаше проблеми с цистит. Сега всичко е... Нищо не я боли. Всичко е минало, слава на Бога. И тази магия, там както го нарека, по външната врата, я махме. Още същия ден като говорихме. И всичко се оправи ден-два по-късно. А и преди малко друго нещо, което преди малко каза, че Бог не казва, ти ще катастрофираш, ти ще това ще се случи, а на тебе ти е дал да сън за Димчо, че ще катастрофира. Може би трябва да разсъждаваме, ако някой ни каже, ти ще катастрофираш, може би трябва, той дали наистина ми доказва, ако трябва, може би да... Да, той може да каже, няма да катастрофирам. Той може да каже, обаче той тебе ти има за приятел. Абе, тръгна и София за 160 км. Да, но тебе ти има за приятел и може би затова ти е дадено на тебе, за да му кажеш... Да го предупреда. Да. Трябва да пресяваме, господа. Сега има, наистина аз съм и казал това пример, за когато бех пътува за за Чили, една стара в църквата каза, ау, виждам самолетна катастрофа, брат Петре не тръгваше. И аз се молих, господи, има ли опасност? И сънувам, че пътувам, тая страна, испанска музика, тая френска музика, пона там, латинска, латиноамериканска. И разбирам, че няма да има катастрофа, но наистина е станало катастрофа, която дявола наистина е подготвил, но аз съм трябвало да избирам. Дали, казаха ми, искаш ли да останеш още 10 дена в Чили, да оправиш там един машин.
защото нямаше части, те трябваше да изпратят част от България. Викам, както кажат, както народът директор. Обадиха се, пратиха един телекс, директора Петър Вълев да се връща веднага в България. Праща втори, няма отговор. Викат ме при посланника, от теб зависи. Ако ти кажеш, оставаш, аз ти плащам, няма проблеми, но като се върнеш, директор ще каже, ти що не се върна. Ти решавай. И аз се молих, Господи, какво да правя? И гледам в небето една, една ли беха три хорори мая. Може би това са тези сили свят идат само хорори в небето, горе във вода. Свет. Веднага се връща в България. И аз им казах, връщам. От търговския представител, докато ме караше към аерогарата, спре в почтата, защото те бяха партили, нали, да отговорят. Нема отговор. Качих се на тъм. Самолет и се прибрах. След 10 дни самолета, с който трябваше аз да се прибера, катастрофира и всички пътници пак загинаха с излитането от крака. Значи дявол е знаел нещо или е правил нещо, но заеди коя си дата. И сега тая жена е знаела, че стане катастрофа, т.е. тя нищо не е знаела, но Божия други каза, че тя вижда някаква катастрофа. Обаче като се молим и Господ ще ни избави от това. Тръгваме с Бога напред, ако ти кажа директно не тръгвай и тръгнеш, тогава вече поемаш отговорността върху себе. Но ние вярваме, че Господ се грижи. Грижи се за нас и ни пази. Абсолютно. Но на много такива велики откровения, сега ги чета разни откровения, какви експлозии. Духовна експлозия в Плевен, духовна експлозия в Русе, духовна експлозия в Варна. Четай му там на Йоли Бакало преди 10-15 години. Нищо такова, нищо. Това са измислици него. Негови духовни експлозии. Ние виждаме какво става. Така че внимавайте с тия велики проповедници. Сега България ще стане рай на земята, откакто има някаква жена, някакво пророчество. Дали това е поверено от тоталитарния режим. България ще стане приятелка с Америка. И тогава ще стане рай на земята и България ще бъде на първо место в Европа по жизнен стандарт. Вие вярвате ли? На първо место с кражбилата. Ако Господ благослови... Ако благослови, но трябва да се трудат. Ние вчера минали през долно камарци. Това хубаво, равно поле, като се взия после. И как Господ да ни благослови? Той да ни го насее, така ли? Той да ни насади картофите, той да ни насее жит. То трябва поне да се насее. Нали, то трябва да се труди. Не мързи ги, не искат, ето. Отивам в кабинет и казвам, абе, дай тук и дори една нива, там 20 лева да минеш с трактора, там е така, един път е там, то, тя е тесна. Абе, бегло тук, дай 50 цинки черпи едно кафе и това е. Е, как да ги благослови тия мързеливци? Мързеливци! Мързи ги да ги боли. Има там, има хора, гледат овци. Вика, никой не иска да зове нещо да помогне. Нали, за ти овци, какво са тривали? Да се събере да по-обикана, не иска. Просто. Петре, дай ми един лев да си купа хляб. Викам, няма да ти дам един лев. Отивай при оне там. Марин търси работник. И дава по 20 лева на ни. А, няма да ти дам. Тогава иди при вонята, Парабоя и при него. И какво става с това, дето ми иска един лев? Сега са го хванали, че къщата на Чичо му, той дома не носи нищо. На
Чичо му оттърнял и починал и къща му е празна. И вътре пълно с крадени касетофони, такива от колите, радио, на пълна къща, аз иска един леп от мене, не обам да той. Това и се е умрял, нали? Не може, е такъв народ, как да го благослови Господ? Ето, вчера бехме от света на 50-та на църква. Един човек вътре. Една майка беше клисарка и сега тая жена е там в църква. И свещеника там. И ние отидахме от тук. София, 5-6 души, за да има хора, които... И той човек вика обезвенен. Да. Нали, има музика, има топали, има хора, всичко, обаче търса на празна. И как да ни благословим? Как да ни благословим? Нали, трябва да отидем при него, за да ни благословим. И тогава той ни благославя. И затова тия пророчества, където гърмат сега и приед човек при братска любов, големи съживления в това. Родопите. Всички мюсулмани ще станат християни. Египчо отива там в Родопите да си купи хляб от една курва и пита жената продавачка, вие тук имате ли християни? Не, ние сме мюсулмани. Ако аз дойда тук в вашето село и почвам да проповядам за Исус Христос, вие ще приемате ли моята проповед? Задължени сме, вика, още от първата нощ да се ликвидираме. Задължени сме да се ликвидираме. А тия допълнителните правила? Те си имат такива правила. Дойде ли някой да ви проповядва друг? Те си знаят. И те си самоотновани на Библията. Ако някой ви проповядва друг, друго божество, да не го пощади ръката. Да го ликвидираме. И го е вземал от боговето, там и го е судил в Корана и те го вярват и големо съживление и мюсюлманите в Европите станат християни. Като станат, добре, дай Боже някой да стане християни. Но това големо веро, големите тия, дето ги пише Енчо, големи помазания, нема да стане Енчо. Не става тия големи помазания, трябва големи отричания. Трябва големи жертви. Тогава стават големи помазания. Както са ставали тези там тия кавказските планини, обаче преди това има жертви. Жертвата и сте жертва. И така с страх и трепа, приемай. Имаш сън, имаш видение, запиши ти го. И се моли, Господи. Какво искаш да ми кажеш с Той? А Той знае. Той те кара да мислиш, да разсъждаваш. И като разсъждаваш, Той ще ти насочи. Една опитност, така да може. Точно връзка с проверката, откъде идва. Един много такъв драматичен сън с катаклизъм някакъв. И няма как да в момента да си мисля за Божието Слово, най-бързото действие е да се помоли човек и Господи, помилвай, какво е, от кого е това? Всичко се прекрати. Всичко, както не съм разбрал как е тръгнал този сън, но изведнъж се прекрати и беше явно вражески сън. Кошмарни са неща, които са кошмари, това не е от Святия Дух. Святия Дух трябва директно той да вразумява. Той да те предупреди на предупреждение, за вразумяване, първи това. Еди, когато ти не упомни се, той ти говори както баща говори на дете. И няма да те плаши с вампири и таласа, кой скоро беше. Една сестра е сънувала и го е записала сънът, че сънува, че пътуваме с трамвай.
И аз съм ватмана и карам трамвай. И вървим. И по едно време излизат срещу трамвая огромни чудовища. Огромни чудовища, с големи уста, но той да глътна целия трамвай. И тя много се изплашила, какво ли значи това? Значи, че Господ е с нас. И тия чудовища могат да се зъбат, но не са чак толкова страшни. Ако ние сме в Бога, ако ние сме с Бога, с Бога, защото няма някое чудовище по-голямо от Святия Дух. Святия Дух е Бог. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Всяка власт. Всички тия чудовища и тия дяволи, които се представят за нали, тия журналисти и се ги наричат космически влачуги, не знам да не чува. Фантастики. Космически влачуги, които придружавали космическите кораби. Има такива и сигурно има. Има ангели Божи, които ни падат. Всеки един от вас има ангел. И той воюва за нас. Или пази. И по принцип, сънища, които не са ясни, няма никаква, никаква булка в тях. Моята вера от Христос и казва, на такива сънища сутринта, като се бъдеш и казва, заминавайте си с нощта. Не искам да мисля за вас. Заминавайте си с нощта. Но когато Господ предупреждава нещо, то е ясно, то е конкретно. Това, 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 това. И добре, записвайте ги и ще разберете. Добре, други въпроси има ли? Не, не, почва да ги видим. Ако няма... Може ли да благодаря на Бога? На Рабо. За мене и за моята жена. Преди една година ходихме на операция преди доктор и Бог допусна и двамата операциите на очите ни бъдат получливи. Ако не беше допуснал Бог да ви цели с лека, благодаря на Господа, слава на Бога. И всичко е получливо. Слава на Бога. Във връзка с предупрежденията Божи, пак опитно споделям с вас, в серия 2, 3, 4 пъти едно и също сънува човек, да знае, че е от Господа дадено. Ама абсолютно едно и също. Копие на предишния сън. Копие на предишния сън. Че човек нещо му се случва, или че пада, или че се разболява, или нещо такова, трябва да е на 100% внимателен как живее, да не прави грехове. Защото казвам, Бог предупреждава. Да. На сън, в нощно видение, един път, два пъти, три пъти, но човека не обръща внимание, за да го отведе от някое лошо предприятие. Или от поражение с меч. Но понеже човека не обръща внимание, Бог допуска, Бог не го прави, Бог допуска човека да се разболе, да падне, да легне, за да не отиде в това предприятие и да не извърши беззаконието или неправда. И тогава, ако се намери ходатай един на хиляда и се помоли за него, тогава Господ каза, освободи го от гроба, намери отгуп. Отгупа е жертвата за Исус. И затова за такива хора, които са приковани на легло, има причина. Защо? Защото той е искал да извърши някакво зло намерение. И Бог го е предупреждавал един път, два пъти, три пъти. Значи след като три пъти те предупреждава, трябва да се стрещнеш, да се замислиш. Защо се повтаря това сън? Защо се повтаря това откровение? И тогава трябва да се замислим. Ако не се замислим,
падаме, натискани това балаглото и там вече мисли. Там мисли. Дава ни се време много за мислене. Дава ни се много време. Аз бях предупреждавал на времето, нали, когато ме на тройка, да пусни работа. Аз много си обичах работата. Господи, значи да пусни работа, Божието Слово казва. Божието Слово казва да работиме, който ли иска да работи, не трябва да иска да яде. Отивам на работа. Едва се мъкна. Едва ми издържа. Идва една сестра, сяда на вратата и плаче. Какво бе се страх, истина? Кажи ме, не знам как да ти кажа. Не знам как да ти кажа. Кажи ме, кажи не бой. Ами сънувах сън, че Господ ми каза, иди му кажи на това Петър, брали, да напусне работа, защото ако не напусне работа, ще умре. И плаче, викам, не бой се ми, сестро, и аз имам също откровение. Не се притеснявай. Ще напусна работа. И напуснах работа. Ако не бех послушал, умирам. Това е. Един, втори, трети път те предупреждава Господ, напусна работа. И какво? И не е само един път. Втори път гледам, нали, аз работих на мотокари, електрокари. Едно поле пълно с мотокари, и електрокари, както са наредени. И изведнъж ги виждам, че ръждата ги яде и те стават на ръжда и на кал. Затова се трудиш. Затова се трудиш. Труди се за такива неща, които не ръждат. Ако има някой друг, Бойка, ела Бойка. Аз не знам какво да кажа и как да кажа, ама имах и аз един път такъв сън, че катастрофирам. И за тези книги, за които ми говорите толкова пъти, да очиста дума, значи Вие ми бащата на майката на Антонио беше веднъж дошла, бяхме с нея много пъти говорили за книгите, и тя веднъж каза, ще събера хора и ще дойдеме. Беше петъчен ден и на мен ми стана толкова лошо. И тя по телефон, нали, за да се поддържаме връзка, аз идвам, вика да не направиш нещо, да не отиде, нали, стоиш и ме чакаш. А мен ми стана лошо и започнах да повръщам. И не съм, не помислих, че нещо съм болна. И там Лилия, ма след това тя при следващото обаждане вика, ма аз викам, не мога да те изчакам, аз ще отида до поликлиниката да потърся лекар, защото е петък, идва събота и неделя, аз какво ще правя тук, трябва да е лекар да ме види. И така тя остана наистина тя се разсърди, обиди се много, защото дойде с 4-5 човека още водеше да махат книгите. Аз си казвам, изчакайте ме, там имаше едно за посвалния на бирари, или как да нарека, до нас, влезте, изчакайте и така тя остана с... А аз нямах, нали, че съм... Тя остана с впечатление, че аз съм несериозна, нали, по отношение на това, че не искам да... Което беше частично така беше. Аз не знаех какво да правя с тия книги, нямах убеждението, да ви казвате. Но ми беше и лошо, и казвам, ние ли отивам до джипито да сме види какво ще стане с мен. Аз повръщах тази сутрин. Много лошо ми беше. И така тя ме изчака и вика, ти си несериозна, ето ние те чакаме, теб те няма, ти ходиш по поликлиники да търсиш лекар. А ние, аз съм събрала тук хора да идваме на месец и да махаме книги. Да. И така, аз тогава не разбрах, може би това е било духовно, сега като ти разказваш за този, за кого разказа, дето повръщал пяна, може би това е било нещо подобно. Аз не пяна, аз повръщах. Не, това не е също. Не е ли също? Не, ти си си имала проблем. И после някакви световъртежи имах. Ако бе се реши, че трябва да пази книгите,
винаги ще ни намери нещо да ни е добре, за да, за да пазим книгите, защото в книгите да е проклетията ти. А ти си повярвала на баща ти, че книгите ти е съкровище. На баща ми, на майка ми, аз съм така възпитавана на цял живот, че това е най-голямото богатство книги. Защото това е духовна война. Али, ето казвам ви, едно момченце, което е тежко болно, не може да ходи на училище, има проблеми, тока, бъбреци, стомах, така. Отиваме да се помолим за него и му казваме, какви книги имаш тук? Дан Браун, ти о, това всичко трябва да изсъдиш. И той събра всичко. Детето ми трябва да бъде спасено. И свърли го. Всичко изсвърли. И на друга ден детето е съвършено здраве. Но това го видех как от сърце го направи. Като дори се пазара. Е, тая една книга ще пречи и тая книга. Това са идоли, разберете ме. Бог мрази идолите на Израел. Мрази идолите на българите. Идолите на българите са книги, в които пише колко е велик, другар Ленин, другар Сталин, Маркс, Енгел. Това не трябва да седи вкъщи. Това са идоли. Освен това, сега се, нали ви казах за тази сестра, нали, Господ е изцелил дръг от Дебеше. Каско? Он, миналата година. Знаете ли какво направила майка? Те са били в Африка и са донесли там разни такива африкански жени, мъже, някакви фигурки. Маски. Начукала ги на парчета и ги фърлила веднага в кофата за боклук. И Бог веднага изцелява дъщеря й. Веднага изцелива драк на белия. Другите хора се пазарят. Ето това ли, та нема, та не знам какво. Бог мрази тия идоли и очистете домовете си. Картини с полуголи жени. Не може християнка, една гола жена там е отдалепила на викам, коя е тая тази? Кой е това? Кво представлява? Или нещо подобно? Или някои тия, какви беха? Рокери, разни, не рокери ми. Състави, тия състави, нали, сатанински състави, налепени по стените на християни. Какво правят това? Кои са тия? Тия са Black Sabbath. Ама ние кои са? Абе, махай го това, Бог го мрази това, разберете. Бог ги мрази тия сатанисти. Те си продали душите, подписали се, че си продават душите на дявола и вие ги лепите на стената. Вие лепите на стената дявола. И се сърдат по. Или неговите слуги. Или слугите на дявола. Моли се на дявола. Що ни викаш? И като им кажем, е, това няма значение. Има значение. Очистете, моля ви се домовете. Това и за мен се отнася. И за мен се отнася. Аз сега съм приготвил един куп книги, които не са точно тега богохулни, но са книги, които изопачават някакви нещо. Писанията, това трябва да се изпърне от домовете. Библията и всичко, което е свързано около Евангелието. Верно, има такива Иван Вазов, Перин Перин и те ги казват, еми един Перин народен писател. И от един отиваме там в един дом, тим чуварди един Перин. Тяло Господ го повека краката, едно ангел, че му носи патери. Ми викам това какво е? Ама това е един Перин. Един Перин се подиграва с Твореца на Вселената. А той самия Лин Пелин е написал учебник по вероучение. Което показва, че е многоличен. Да, учебник по вероучение. А в същото време се подиграва с Господи. Кой е това? Не можем и така и така. Очистете домовете си, моля ви си, и твоите къща. Ами не можем и какво да очистим, как да очистим. Малко в тази посока. Да акцентираме върху това, братя и сестри, самите предмети и дали ще са вещи, маски, идолчета под формата на сувенири, слончета, какво ли не, буди разни, книги също. Тежкият проблем е в
връзката между сърчицето на човека с тези вещи и по този начин те се превръщат в идоли. Е, този проблем, тая връзка трябва да се разкъса. За да се разкъса, човек трябва да е готов това нещо да го махне от себе си. Тук влизат и много други неща, които по една или друга причина човек може да се вманячи в живота си и да го търси това или пък да събира вкъщи или какво ли още не. Връзката на сърцето, която ни прави роби, а Господ ни призовава да бъдем свободни. Е, това е. Добре. Аз искам да попитам и дали от Бога това... Да. Дали от Бога така чувам... Дай ми сърцето си. На няколко пъти дай ми сърцето си и споделих с вярващи тук сестри и братя. Един-двама, нали, Вестра и Тошо и те викат, абе, що слушаш сатанински гласове? Викам, що да си сатанински? Може Бог да ми казва, дай ми сърцето си. Искам сърцето ти да е мое, дай ми сърцето си. Как смятам? От Бога ли или от дявола? Ами и дявола може да ти иска сърцето. Дай ми сърцето ти и нали си учила приказка за стълбата от Христос Мирец. Дай ми сърцето си и няма да имаш проблем. Да. Ма как ще живее без сърце? О, аз ти дам друго сърце. Първо ми дай очите. Ма как ще бе беше? Беше дам други по-хубави очи. Аз съм плебей по рождение и всички дриплюци са мои брати. Оп, давам от дявола други очи. Леле, колко са щастливи хората! Колко са щастливи! Колко са проспериращи християни! Леле, нема хора, които да ми заруват, нема. Има други очи. Дай си ушите. Ма аз как ще живея без уши? Ще ти дам други уши. И почва да чува. Радостта на доволните хора. Ние сме много доволни, ние сме богати, ние сме такива, ние сме иначе. И накрая сърцето. Аз искам друго сърце, не искам друго сърце, не може. Ако искаш да се качиш нагоре, трябва да си дадеш сърцето. За последното стъпало. И последното стъпало, и като се качва отгоре и казва, аз съм принц по рождение и боговете са мои братя. Какви дрипковци? Нема дрипковци. Всички са щастливи. Вече има друго сърце, други очи и други. И това е днешния просперитет. Ние сме щастливи, ние сме богати, ние сме успешни, вие сме. Ми добре, бъдете успешни. Бъдете успешни, ама не чувате. Ама там някои хора пъскат, болни, сиромаси. О, ами те са прокълнати, какво ще ги му пръщаме внимание на те? Те са прокълнати. Ето как дявола може да ти вземе сърцето. Но Исус не ти иска сърцето, а ти иска греховете. Исус казва, Боке, дай ми греховете си, и дай ми книгите си, и твоите идоли, и върли ги, стопи ги тия книги и готово, и се оправи. Димитър Ярчев, молитва за здраве, молитва за вероучение, задължително пак. Иван Пангаров, молитва за изцеление на инсулт и кръвно и сърце. Амин. Брати и сестри, молете се за Райна. Господа и цари, все още резултатите не са добри. Сестра в Господа. Милост за сестра Райна. Нали знаете, тя идваща. Моля църквата да се помоли за нашите съседи. През нощта тропат и ни пречат да спим. Също и за изцеление на колената ми и болките на краката ми, сестра Елия. Молете се за тия
ваши съседи. Господи, помилвай, промени ги, Господи. Промени ги, моля ти се. И аз имах такива съседи, като се изкарат посред нощ и ме завикат. Стига, мокрай! Почнах да се моля и вече не съм ги чул отдава. Може пак да се карат, ама по-тихичко. Ами това е, не знам, ваша тухлена ли ви е? Защото панелите се чуват много. Сестра Розалия за пълно правилно зарастване на чупенето за изцеление на ставите, болки, шипове, повреден прещен, за освобождаване на Кристина и домът и... Това се сега, аз ще ви прочита тия, които ги имаме от събота. Сестра Йорданка, оперена от тумор в главата. Сестра Павлина има проблеми с гласните струни след операция на щитовидната жлеза. Сестра Ганга, щитовидна жлеза. Тя е приятелка на брат Пламен, познава се. Сестра Вангелия, болезнен херпес, безсъние, депресия, остеопороза. Тя казва, че лекарите твърдат, че B12 витамина предизвиква от това херпес. И що ми даде нещо, което има B12, а според мен това B12 е някой дявол, който я атакува и тя трябва да бъде освободена. Ицко, зависимост, алкохолна, Александър, алкохолна, Иванка, изцеление на сърцето, Иванка, нежелан аборт и след това сега искат дете, сестра Мария, разширени вени, младен болки в главата, врата и гръбнака. Ани след катастрофа и удар в главата, главоболие, което от нищо не се повлиява. Тази сестра Анита или Ани е от Плевен. Майки се обажда редовно да продължим да се молиме. За Иван болен от диабет, за Велислав 18 годишен с висока температура, Алвена, храносмилателният тракт без работа, търси работа, Елвира. Не могат да открият диагнозата, отоци по краката и ръцете. Снощи се обади мъжа и аз ви казах, че той плачеше. Петър ти казва, благодаря на Бога, вика. Веднага вечерта, след като сме се молили на боли на ливада, отокът на левия крак е спаднал, болките са намаляли. Да продължим да се молим за Елвира, да спадне отока от десния крак, болките да изчезнат. Има висок пулс. Господ да промисли, защото няколко месеца е била болницата във Варна и лекарите казват, не ни я води, нищо не мога да открия. Нали, правят посявки там, да нема нещо, алергия, няма. Няма бъбреци работа, всичко работи, черен дроб, сърце, обаче болките е ужасно. Да се молим за сестра Петка. Има проблеми, има главоболие в главата и да я защитиме от време на време, като че ли леко загубва ориентация, а тя кара кола и е много страшно. Такава ориентация, леко като загуби, може да катастрофира. Господа я пази. И така, молим се за Петя и семейството, и Димчо, и семейството, Свилен и Евгений. Цецка, за пълно изцеление, Василка, Антонио, Антонет. Извън бутелята.
И? И нашия брат Юлиан, това младо момче, което е заградено с много невярващи родители, роднини. Господ да го опази, ние вераме, че Господ ще го защити. За Диана, молитва за изцеление на детеродните органи, съвършено и съвършено опазване. Бог да открие пътя на изцелението. Амин! Ето видяхме. Сестра Галина ни разказа и тя имаше същите проблеми, същите страхове, всичко дойде, бебето живо и здраво е. И за напред така ще се молим. Ами да се изправим. Господи, слава да благодарим името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност. В Твоето име, Исусе, чрез силата и действието на Святия Дух, да бъдем свидетели на Твоята милост, която Ти показваш към нас. Благодарим Ти, че чуваш молитвите ни, да, че изпълняваш желанията на сърцата ни. Слава да бъде името Ти. Всички тия хора Ти ги знаеш и ги познаваш. И ние Те молим, Господи, да ги посетиш, да ги изпълниш със силата Си, да изцелиш стави, крака, ръце. Молиме Те за тази жена Анита, Господи, която е със страшни болки на главата. Тези болки да престанат и да изчезнат. Молиме Те за тази жена, която е с отоци по краката. Отоците в името на Исус да изчезнат и тя да бъде изцелена за слава Божия. Молиме Те сега да минеш отделно глава на, по глава и сърце на сърце и да не изпълниш присъствието Си. Ела, Душе Святи, и изпълни ни със силата Си. Ти си силата на Божията църква. Ти си силата на Христовата църква и ние имаме нужда от Твоята сила. Ето Исус каза, стойте в Ерусалим, докато се облечете в сила отгоре. И ние Те молим за тази сила отгоре върху нас, която да премахне всичко това, което ни отдалечава от нашия Господ Исус Христос. Сила ни дай да отречем и да изфърлим идолите от домовете си. Сила ни дай да свидетелстваме за Тебе. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за малкия Теодор и цели го съвършено. Молиме Те за Бойка, сила и дай. Да се оттърси от този идол с тия книги. Благослови сестра Елия и целище твейната жлеза. Благослови сестра Йоанна и целище твейната жлеза. Разреши проблема с работата и Господи. Ти променя сърца и вътрешности. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за съвършено изцеление на брат Панталей, на Семенушка. Молиме Те за съвършено изцеление на брат Христо, на брат Тодор. Молиме Те, Господи, да ни помилваш милост за брат Мирослав. Благодариме Ти за това чудо, което си извършил на изцелението му. Молиме Те за неговата снаха, за неговите роднини, деца, съпруга. Господи, помилвай ги там, където са. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Емилия. Молиме Те за Лора, за изцелението на Лора. Господи, изцели съвършено Владимир и освободи го от всякаква болка и всяко страдание. Сина Давидов, смири се, брат Васил, за сестра Цецка, благодариме Ти, че е престанало това състояние и сега е по-добре, тя стои близо в болница за проверка, ние Те молиме съвършено да изцелиш и там да бъде убедена. Господи, молиме Те за сестра Диана, помилвай я, благослови я, изцели я съвършено това, което тя иска. Дете, родителните органи да бъдат съвършено изцелени и тя да бъде съвършено здрава. Милост за Елмира, милост, Господи, за Димчо, за
Цвилен, за Евгений, помогли им Господи да не ги съсипат здравето, да не им съсипат тия бизнесмени, ги кара да работа по 16 часа, по 12 часа. Молиме те, Господи, за Ганка, която е същитовидната жлеза, има проблеми и цели щитовидната жлеза. Милост за Николина, Господи, оперирана е щитовидна жлеза и при операцията са увредили гласните струни. Регенерирай гласните струни, за да може да си говори тази жена спокойно. Молиме те за Вангелия, освободи от бесънието. Освободи от този страшен херпес, който много страшно я боли. Молиме те този дявол да напусне кожата й, да напусне тялото й. Дух на херпес, напусни Евангелия. Вън от тялото й, отиви там, където Бог ти е определил място. Господи, направи тая променя в мяната на веществата и този витамин B12 изобщо да не влияе на духа и на тялото. Господи, молиме те за брат Димитър и цари го съвършено, благодариме ти, то той благодари, че операцията е сполучлива, но ние те молиме, Господи, да му дадеш съвършено здраве. Ето той винаги поставя тая бележка и ние се молиме за вероучение задължително в България. И виждаме, че по телевизията започнаха да говорят, започнаха различни човеци да си изказват и виждаме, че ти наистина действаш в България и ние чакаме момента, когато ще се гласува задължително вероучение и тия наши управници и тия депутати ще ги промениш, да се свестат, да се опомнат и да гласуват за задължително вероучение в училищата. Молиме те за Иван Пангаров, изцели го Господи, той е получил инсулт, нормализира и кръвното и сърцето му. Ето ние сме свидетели на хора, които си ги върнал от инсулта, изцелил си и брат Панео, брат Румен и други. Молиме те за сестра Розалия, Господи, за пълно изцеление от това чупане на крака й, да няма никакво усложнение. И цели също така шиповете, повредени, прешлени. Махни тия шипове, изгори ги. Молиме те за това момиче Кристина, Господи, много молитви са пренесени за Кристина, възстанови я съвършено. Слава да бъде името ти. Молиме те за брат Антонио, сестра Елия. Вразуми ги тия съседи, Господи. Ели ги вразуми, ели ги отстрани от там. Защото наистина, ако те вилнеят по цели нощи и пускат такава музика и те не могат да спат, съсипат си здравето. Затова те молиме заради болята си, заради твоята жертва, Исусе, защити това християнско семейство. Защити това детенце и майка му и баща му от тия нечестиви човеци. Промени ги да замлъкнат. Молиме те също за сестра Райна, която има проблеми със здравето. Ти я знаеш, ти я познаваш. Изцери я съвършено, Господи. Благослови я, слава да бъде името ти. И сега те молиме, души святи, слезни сега в това събрание и изцерявай. Ние не те виждаме, но знаеме, че ти си тук в името на Исус си дошъл. И затова те молиме, изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай хранопроводи, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове. И царявай храносмилателна система, и царявай сърца, нормализирай кръвно налягане, и царявай бъбреци, и царявай кости и стави, и царявай хрущяли, и царявай кожни заболявания, и царявай генетали. Алилуя, слава да бъде името ти! И царявай, унищожавай туморни образования. Изгарай ракови образования. Слава да бъде името ти, алилуя.
Мило за Твоя народ, Господи, помилвай ни. Молиме Те, и царава, и психични, душевни заболявания, и цари Христина, и Емилия, и другата Христина. Молиме Те за Любомила. Молиме Те за всички, които имат демонични атаки. Бронирай ги, защити ги, освободи ги и развържи ги съвършено. Господи, молиме Те за работата на сестра Йоанна отново и отново. Ти променя сърца и вътрешност. Зарадвай я, промени тия човеци. Молиме Те, Боже, милост Господи, милост за брат Тодор Патриков и неговата дъщеря и целия им дом, и роднини и близки, бъди милостив, употребявай го на Божията нива. Милост за тия хора тук, които се събират в неделя в този молитвен храм. Благославяй ги тях и децата им и роднините им. Господи, държи ги близко до себе си. Молиме Те за нашите поплът, роднини. Привличай ги към себе си, спасявай ги и изцелявай ги и помазвай ги. Господи, слава Тебе! В Твоите ръце ги оставиме. Молиме Те и за моята братовчетка. Тя е между тия 10 сигурно жени, които са с рак на дебелото черво. Ние те молиме всички те да бъдат доведени на покаяние, да признаят, да изповядат греховете си, за да спасат душите им, а тогава да бъдат изцелени и телата им. Укрепи здравето и на моята сестра на 90 години. Господи, укрепи я, слава да бъде името Ти. Милост за сестра Радка Апостолова, 94 години. Господи, укрепи здравето си. Слава да бъде на името Ти. Милост за Симето, който има проблеми. Подагра. Изцери го от подаграта, Господи. Слава Тебе. Благослови целия му дом. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи. Молиме Ти за Панчо. Ако е в Турция сега, пази го да не се отклони наляво и надясно. Пази го от гордост, да не би да го завлече лукавия и да го настрои срещу истината и така да загуби душата си. Смили се за всички наши роднини, близки, приятели, за нашите приятели, нашите брати и сестри по целия свят, нашите сънародници, където и да са. Пази ги, Господи, и помагай им, и Ти благодариме, че ги пазиш. И Ти благодариме, че им помагаш, Господи. Слава да бъде ни. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но и да ни нас покарва, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и който заради нас човечеството, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святия, и Дева Мария, и стана човек, и бе раснат за нас при Понтия Пилата,
и страда, и бего грева, и възкръсна пред Тебе според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, живо прощен, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славим на Рамо с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Брат Петре, хайде да направите отричане. Хайде да направим отричане. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. От сърце прощавам. От сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. Неправдите и беззаконията им. Неправдите и беззаконията им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието, Господи. Унищожи проклятието, Господи. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничества. Магьосничества. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че Син Божий, че Син Божий ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, ела в моя живот. Ела в моя живот. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи. Да бъда с Теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И да гледам славата Ти. И да гледам славата Ти. Която Ти е била дадена. Която Ти е била дадена. Преди свет да съществува. Преди свет да съществува. И затова Те приемам.
И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи и разруши всяка връзка на дявола с моя дух. Унищожи и разруши всяка връзка на дявола с моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. От всяка немощ. Това моля в името на Отца. Това моля в името на Отца. И Сина, и Светия Дух. Амин. Добре. Ако има нещо дадено. Се молеше за изцелението, за изцелението на всички ни тук, които сме. Почна да идва благодат, благодат, благодат. Силно е благодат. Да, и когато почна да споменаме там болести, не конкретно хора за болестите, пак благодат и си спомних, викам, Господи, тук толкова години се молим, някои все сме болни, но ти идва този стих. Исус обикаляше Юдея и Галилея, проповядаше благовестието на царството, освобождаваше насилното от дявола и изцеляваше всяка болест и всяка немощ, както ти го казах преди малко. Толкова за болестите. Не казахме и рак. Не казахме и рак, ако има измежду нас. Защото се молим, нали? Еми, във всяка, всички болести, това е рема било, а пък тук е логос. Не знам, да заобъркам нещо. Всяка болест, всяка болест. И сега така, така пише в логото. И тук не съм го записал, обаче като спомена брат Динчо и брат Евгений Май. Да. И така чакам как беше, от коя страна беше. Виждам човек тук е така, кобури един от тия американските пиштоли. Мисля, че за брат Димчо един кобур и пиштола тук така стърчи. Не го виждам какъв е колбой или какъв. Колбой? Не знам. Пиштола е като тия колбой, дето ги носят американците там в тегнен. Колбой говорят нещо, което не е. Ама това е пиштола е вътре. Тук е пиштола в кобур. Е, тук е, ама той може да... Това виждам това казва. Имаш ли нещо? Да се молиха, брат Петре, за Лора. Да? За Лора, една змия тъмна така. Докато се молиме бавно-бавно, изведнъж като штукна, замина някъде. За Лора змия. За Лора змията е чезна, не бой се. Сега. За... Айде. Те беха много видения. Събра Димитър, се срещава. Събра Димитър, един, нали... Един катинар, на който му е щупено, това халката му е така щупена. Ами няма какво да заключва това. Да. Или нещо, което го е връзало, се, нали, вече е отвързано. Може нещо да си развързан поне от нещо. Може да има нещо вързано. За сестра Йоанна, молихме се два пъти. Първия път, да. Като нарисувано такова, приличащо на лъв, да. Захапал нещо, не виждам какво е захапал. Но е нарисувано. Като нарисувано сме. Ма, фона е тъмен и той е такъв с едни жълтени, оранжеви. Гривата, но не е баш като истински, като нарисуван, държи нещо в устата си. Дърпа така. Дърпа. А лъвът какво значи? Лъвът. Милава е сатана. Хищник. Търси какво да глотне и търси повод. Ама в случая ми се струва, както той го обяснява, че е бутафорен такъв. Бутафорен, повече да я плаши, отколкото... А точно това е нарисуван, да се плаши. Не е защото е за работата. За работата? За работата. И двете беха за работата. За сестра Диана. Една като попова лъжичка, ама така по-голема. За което? За Диана. Ето къде бележката беше. Бележката е, да, за сестра, да. Диана. За Диана, да. Да, една попова лъжичка, подобна. Светло-зелено. По-светло тия листа. Светло-зелено.
и се опитва да се качи нагоре по едно, по една черна стена ли беше, като стълб някакъв черен, опитва се да се качи нагоре. Едва ако може да зачатва. Ако лъжичка означава млада жабка, която още не е станала съвсем жабка. Да, да. Така. По същия начин се движеше, дека те на рибна, като се оплачи цялата. Подобно на, на рибка, да. Да, ма не е рибка. Да. А жабата ме речила си е лъжи пророчки. Да, да, да. Хлъзга. За сестра... Райна. За сестра Райна. Не я виждам. Държи в ръката си един тризъбец. Mm. И така нагоре, надолу. Така държи го така с някакво, как да кажа, самочувствие. Държи един тризъбец. Нещо окултно да има. Сестра Райна нещо се запита около. Аз знам, че е стабилна вярата, ама може да я подведе някой. Да отиде при тази пророчица или при оня пророк, той може да я пълчи. Еми това, брат Петре, не се сеща. Еми, добре. А, друг? Анкет? Да, има хориш. Да, кажи. Петя, като каза за щитовидната жлеза, ти седи уже, когато за нея каза и за Йоава за щитовидната жлеза, видях едно и също и той друг път така пак се нещо създава. Значи като нещо черно, а като съвсем черно няма лице, само черно и с някаква качулка си вътка и като надолу пак нещо като пелерина или какво. И за Еле и за другата жена щитовидната жлеза е дух, който трябва да се съпротивлява. Сестрите. Нали? Това е черен дух някакъв, който те може би повече се страхуват. И има си значение радиацията, нали? От тогава много сестри пострадаха това щитовидна жлеза, но ако имате вяра, Господ е силен да, да нормализира функциите на щитовидната жлеза. Добре, нещо ти искаш. В Ангелия не си спомням точно как, как беше молитвата, а тя също не изчитава на жлеза. Един стълб от тия, които имат подпора, тървен стълб, дървен, тъмен, така. Тази му част обаче, която е като подпора, се люлее така. А, има нещо, което не е стабилно във вярата. Или пак не е стабилен мъже или нещо, има някои дума. Който не е стабилен. Ами добре, си справи. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на това място, Амин. С църквата в град София, Амин. С църквата в България, Амин. И за църквата Христова в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.